Дами и господа, ако искате климатикът ви да е чист, свеж и да работи като нов, доверете се на Янко от Черногорово. Най-добрите профилактики на климатици, бързо, качествено и с отношение. Айде специален поздрав за Янко от Черногорово, майсторът на климатиците. Поздрав за Янко, Черногорово, Пазарджишко. Ако искаш климатика да е чиста, духа свежо, тихо и наистина без риск, на Янко Черногорово се обади ти веднага. Той ще дойде с усмивка и ще свърши всичко както трябва. Янко, майстор номер едно, профилактика прави със сърце и майсторство. Филтри чисти, всичко заблести, след Янко климатикът като нов лети. От Пазарджишко чак до всеки край, що ме за климатици, Янко си е най. Чакай жегата да те изненада, направи профилактика, това е награда. Без прах, без миризми, студ като лед, Янко идва бързо, човек с авторитет. Запомни го добре, приятелю мой, щом климатикът иска майстор свой. Янко от Черногорово, име с чест, при него качеството винаги е шест.